Здравейте, казвам се Цветелина Димитрова-Озунова и съм член на Софийска адвокатска колегия, считана от лято на 2003 година. Имам предхождащ административен опит, който ми позволи да изградя независима частна практика. През изтеклите години считам, че натрупах достатъчно опит в работа и комуникация с български и чуждестранни колеги, и който опит ще ми послужи, за да мога да бъда полезна в работата на Софийския адвокатски съвет, за който се кандидатира на настоящите избори от името на Адвокати за промяна. Мотива ми да участвам на тези избори е общото ми светоусещане, че съм вече в една такава степен на зрялост, която имам какво да дам, без да търся някакви специални облаги. И тази потребност считам, че ще може да бъде удовлетворена, след като попадна в колективния орган на Адвокатския съвет. Благодаря ви за вашата подкрепа. Ние кандидатстваме, за да можем да подкрепим вас, нашите колеги от Софийска адвокатска колегия. Гласувайте за нас на изборите.